Топ 3 подценени квартала в София с потенциал за ръст. Започваме с Карпузица. Кварталът не е натоварен и гледките към Витоша са уникални. Цените все още са под средните за София. Има нарастващо ново строителство и потенциал за ръст. Продължаваме с Овча купел, но крайните части. Цените все още са достъпни спрямо централните квартали. Има метро и нови жилищни проекти. Кварталът е подходящ за отдаване под наем на млади семейства. Да разгледаме Люлин 8 и 9 част и Западен парк. Там има много модерни сгради, но цените все още са ниски. Районът е с нарастващо търсене и добра транспортна връзка. Любопитното е, че има потенциал за 10-15% ръст в следващите 3 години. Моят съвет към вас – търсете квартали с растящо търсене, ново строителство и добра инфраструктура. Там инвестицията расте най-бързо. А вие в кой от тези подценени квартали бихте инвестирали днес?